Благодаря, господин председател. Благодаря и на докладчика за предложения текст. Ревизията на фармацевтичното законодателство не е само нужна, проблема е, че тя е изключително закъсняла. Имаме да свършиме доста работа, ако искаме да наваксаме загубата на конкурентоспособността на Европа в развитието и производството на лекарства. Закъсняхме с мерките за осигуряване на антибиотични лекарства. Закъсняхме и с подход относно гарантиране на лекарствените запаси. Общо взето не може да сета нещо, с което да не сме закъснели. Предложението на комисията и проектът за доклад на колегата Волкен са стъпка в посока решаване на тези и редица други проблеми. Не мисля обаче, че в момента имаме текст, предлагащ адекватни мерки, които да бъдат полезни поне за следващите 15-20 години. За мен е от огромно значение да надградиме качествено сегашните разпоредби относно редките болести. Пациентите, които страдат от такива болести, продължават да имат сериозни проблеми. Само да ви напомня, редките болести в Европа засягат над 30 милиона европейски граждани. Тяхното лечение често е въпрос на живот и смърт. Фармацевтичният пакет трябва да бъде някакво решение за тях, което същевременно стимулира една конкурентоспособна среда и която да произвежда наистина иновативни лекарства. Ключовата дума обаче е баланс. Трябва да балансираме добре между стимулиране на научно-развойната дейност и иновациите на нови лекарства от една страна и достъпа до лекарствата обаче от друга страна. Не мисля, че има някакво универсално решение и ще трябва да разработим пакет от мерки и инструменти, които да покриват стимулите за пускане на пазара, трансграничните опции за лечение, както и развитието на повече специализирани центрове за лечение на редки заболявания. Друг приоритет за мен е и предотвратяването на недостига на лекарства, както и гарантирането на сигурността на доставките. Тук отново смятам, че сме се насочили в правилна посока, но трябва да гарантираме, че приетите мерки ще бъдат разумни и изпълними. Нямаме много време предвид обема на предстоящата работа, затова се надявам, че с моите колеги ще работим в духа на разумния консенсус и, разбира се, винаги в полза на европейските граждани. Благодаря ви.